Ние ще ви разкажем за едно прекрасно младо момиче, чието име е Александра Омленска. Тя учи математика в Софийския университет, а от година ще бъде асистент в Химико-технологичния университет. В свободното си време преподава математика на деца и помага във фирмата на родителите си. Намерихме Александра във вихър от изпити, проекти и срещи. Може би неудобна ситуация за повечето да отделят част от натоварения си график, но не и за Алекс. Тя беше така добра да ни покани в нейния дом и да ни покаже малка част от уравнението на нейния живот. Сега чакаме на светофар. Алекс, разкажи ни на къде отиваме. Сега се прибираме към новия ми дом, след като започнах новия етап на живота си, съответно университета, или по-точно два от тях. Се преместих изцяло в София. Част от нашето интервю решихме да го направим в колата, докато отиваме към вас. И всъщност това не е случайно, защото едно от твоите хобита е именно автомобилните спортове. Точно така. Всъщност аз от изключително малка съм заинтригувана от всякакви видове автомобили и превозни средства. Всъщност интересът ми започна още от влаковете, които може би вече много рядко виждате, тъй като те превозваха цистерни и бяха много интересни за наблюдение. Просто нещо много по-голямо от самия теб, докато ти си малък и го гледаш как се движи. Кога така за първи път се качи на мотор? Този момент беше, когато бях на 16. Всъщност аз много време осъзнато исках да бъда моторист, но когато станах на 16, разбира се, за пръв път и законно се качих на мотор. Туристите като цяло са една много сплотена общност, което е всъщност любимото ми за тях, тъй като, както знаете, много мотористите правят благотворителни събития, включително коленото каране, за рак на гърдата и много други мога да продължа да изброявам, така че мотористи са изключително отворени хора към общността. Като жена определено имам интересни погледи, но аз се стремя да ходя изцяло с екипировка, което почти не разкрива че съм жена. Призванието на моторист не е единствената шапка, която Алекс носи. Като човек на науката, под нейното полезрение попада какво ли не. Тя обаче успява да открие нишката, която свързва науката и удоволствието. С автомобилите са част от инженерната дейност, към която имам интерес. Имам интерес в сферата на медицинското оборудване и съответно в автомобилостроенето. Като интересното е, че това са едни доста различни области, но предполагам, че ще се съчетават в бъдеще, въпреки че медицинското оборудване със сигурност ще ми остане приоритет. Като в момента съм студент по специалност автоматика в Химико-технологичния университет, където изучавам също с автоматизация най-вече на химичното производство и нейната специализация вътре в нея, интеграцията на различни системи и как може да допринесат в нашия живот. Втората ми специалност е математика. С математически изследвания могат да се правят изключително много неща. Математиката е навсякъде около нас, няма как да изключим това нещо. Искам да те питам, понеже ти преподаваш на малки деца в момента, как успяваш да им обясниш начина, по който математиката е в живота около тях, как успяваш да ги запалиш по този твой любим предмет? Всъщност по-малките деца е по-лесно, защото те виждат една математика, която реално е навсякъде около нас, примерно събиране, изваждане, дроби. Задачите са доста често насочени практически, геометрията е по-опростена, така че за децата предполагам, че е по-лесно. Също аз се занимавам с два вида деца. Деца, които изостават значително с материала, тъй като при тях е необходимо малко повече търпение. Всъщност аз, когато започнах да се занимавам с математика, беше съвсем неочаквано, защото много хора ми казаха, че няма да можеш да влезеш в математическата гимназия. Реално тогава наистина не бях добра по математика, няма да се лъжем. Но реших, че няма как някой да ми каже какво мога да направя със своя живот. Затова започнах да уча по математика малко по-интензивно и буквално на късмет, без никакви частни уроци, аз успях да вляза и то на доста добра позиция в математическата си гимназия. Влизайки в желаната гимназия, Алекс открива страстта си към математиката и инженерните науки, която я повежда по пътя на успеха. През следващите години, когато пътува по целия свят, тя успешно представлява страната ни на десетки математически състезания. Разликата за тези състезания определено е тръпката, че ти отиваш в някоя друга държава и че там имат очаквания към теб, т.е. ти защитаваш собствения си флаг. Последното състезание, на което бях, беше в Америка, в един от най-добрите университети по математика. Мисля, че се води в момента в топ 2 на класациите в математическите университети и откъм изследвания. И ти осъзнаваш, че там ще представиш своята държава, че искаш да бъдеш най-доброто от себе си да дадеш. Защото
в един момент, особено в университета, осъзнаваш, че ти се бориш с самия себе си, не толкова с хората около теб. Така че ти трябва да дадеш в едно такова състезание най-доброто от себе си. Алекс има изключително натоварено ежедневие, изпълнено с много учене и преподаване, но все пак, независимо колко трудно може да е, винаги отделя внимание за тези, които обича. Може ли да ни разкажеш какво виждаме зад теб? Отзад може да видите част от моите отличия от различни математически състезания и инженерни олимпиади, както и разбира се главният герой на нашия фон, който е последната ми разработка, роботът MagnaBot. Колко награди си печелила общо, откакто си започнал да се състезаваш? Ами аз започнах с по-елементарни състезания от първи клас, така че може би мога да кажа над 300. За мен наградите, ако няма някаква реална теоретична обосновка, знания, които седят за тях, не са важни като брой. Какво научи от роботиката и какъв е процесът при създаването на един робот? Най-важното нещо, което научих от роботиката е, че трябва да имаме първо проблем, който искаме да решим. Като за да решим този проблем, вече ние изграждаме нашия робот, тъй като роботите са направени така, че да служат на нашето ежедневие и да го улесняват, не да ни се менят, не и да променят ежедневието ни по неблагоприятен начин. Тук започнах с образователната сфера, тъй като тя е в основата на всичко около нас. Примерно проблема с малкото часове по астрономия решава моята звездна карта, наречена Starseeker, след което продължих с пневматичен велосипед, благодарение на който имаме намаляване на вредните емисии, същото време използване на нечовешка сила, т.е. нямаме човешка сила за задвижването на това превозно средство, което е най-важното удобство, което ни е необходимо в нашето съвремие. Малко по-късно продължих с роботите като лични асистенти, като това е моят робот EOHide робот, като интересното за него е, че се използва възобновяем енергиен източник за неговото захранване, включително един от най-новите и най-изследвани възобновяеми енергийни източници, който е водородът. Последната ми разработка, която може да видите тук, какво научих за нея и всъщност по време на процеса на самото създаване, научих, че всъщност катерещите се роботи са бързо развиваща се сфера в роботиката, още от 10 до даже може да кажем 15 години преди това, което ние в момента наблюдаваме, като имаме различни видове адхезия, което е най-важното за този тип роботи. Адхезията всъщност представлява от латински преведено прилепване към дадена повърхност. Целта на моят робот е всъщност да се използва в труднодостъпни места, като пример за това са тръбопроводите, които може да имаме навлажнявания, които пречат на вакуумната адхезия. Ти инвестираш изключително много време в проектите си и накрая усещаш ли ги като твои деца? Ами бих казала, че да. За момента много пъти са ме питали дали би ги патентовала. За момента не би ги патентовала, но все пак ги приемам като свои деца и свои разработки. Вързана са към тях значително, всички си имат имена и съм ги включила към едно голямо семейство, наречено концепцията Smart Future. Моята любима сфера в роботиката е медицинската хирургия и съответно като цяло медицинската техника, тъй като за мен това е една комплексна сфера, в която бих искала да се развивам и вярвам, че в момента съм определила така висшето си образование, че мога да имам достатъчно познание да се развивам в нея, тъй като аз имам допълнителна подспециалност микробиология, която уча в чуждестранен университет. Как твоите колеги, които се занимават с автоматиката, те приемат, тъй като ти си младо момиче, което все още няма висше образование и все пак постига много големи успехи в създаването на роботи, в състезания не само в България, но и по света? Бих казала, че за момента ме приемат изключително благоприятно, за което съм и щастлива, тъй като когато имаш едни познания, трябва да можеш да консултираш млад човек, за да може да продължи тези познания, тъй като познанията сами по себе си за теб не са полезни никому, когато са споделени вече са. Тоест, в Съюза по автоматика, нека отново го вземем за пример, там изключително много ме подкрепят. Няма значение, че това там са професори, които преподават в университети на изключително високо ниво, включително и в чужбина и в България. Винаги са ме подкрепили, винаги са изразявали точното си мнение. Освен в ФМИ, ХТМУ учиш и в един американски университет. Може да не разкажеш повече за това? Всъщност това е една микробакалавърска програма, т.е. това е едно undergrad, което е наименованието му в Америка. Често се практикува от лекари, за да могат да бъдат ориентирани в каква сфера искат да влязат в медицината от по-рано, но аз реших да избера този метод на образование, тъй като мисля, че дава много възможности да се види какво е нивото в чужбина спрямо в България.
Защо все пак реши предимно да останеш в България? В България, честно казано, бях привлечена към нашето математическо образование и нашето инженерно образование, конкретно към двата университета, в които уча в момента. Просто самата атмосфера, която предлагат самите преподаватели, ме впечатлиха изключително много. Също така вярвам, че все някой трябва да остане в България, тъй като ние имаме изключително много възможности пред нас. Имаме страхотна природа, имаме страхотни възможности в градите. Просто трябва да знаем как точно да ги развием. Би ли се поставила българското и американското образование? Казала, че и българското висше образование и американското имат своите плюсове. Нещо, което забелязвам при американското образование, е, че имаме много примери от практиката. Тоест, примерно, ако имаме някакви клинични случаи, ние се обучаваме върху тези клинични случаи. Теоретични, разбира се, като върху това наблягаме най-вече как може да използваме нашите познания, като в България наблягаме върху количеството от нашите познания. Разбира се, и двете ситуации имат своите, както казах, плюсове и минуси. Така приключи срещата ни с Александра, с отворен край. Вярваме обаче, че съдбата е подготвила много успехи, които ще станат повод да се срещнем отново. А до тогава и пожелаваме да има можене във всяко нещо, с което се захване.